Млечният път. Събота и неделя от 16 часа по Диема Фемили. Всичко започва с Нескафе. Дядо! Здравей, дядо! Дядо, какво е това? Много е красиво! От години се опитвам да разгадая тайната на това колие. Озмо! Чуден е светът на Озмо, хайде идвай да играеш. Озмо Корнет, тайнствено приключение, сокована те в фуника. Озмо Корнет. Озмо Корнет. Забавен шоколад в фуника. Озмо! Обездвижване, нередовно хранене, стрес. Всичко това води до висок холестерол и риск за сърцето. Решението започва с Омега Прим, най-модерната формула с Омега-3, коензим Q10 и селен. Омега Прим нормализира нивата на холестерола и кръвното налягане, дава енергия на сърцето и цялото тяло, ускорява метаболизма. Омега Прим поддържа сърцето здраво. А сега и в нова, по-голяма опаковка с 20 капсули подарък. От Валмарк. Иновативните идеи освобождават граници. Те променят живота към по-добро, защитавайки най-ценното. Нашата планета, природата, изворите. Банкя представя първата по рода си Plant Bottle. Иновативна бутилка, направена до 30% от растителни материали и 100% рециклируема. Банкя Plant Bottle. Твоят избор за по-добър свят. Не е нужно да си виртуоз, за да приготвиш вкусна храна. Пикантина. Подправено с вкус. Искаш ли да опиташ истински вкус от природата? Покани природата в дома си и се наслади на новите бисквити Грани. Благодарение на пшеницата, израснала под слънчевите лъчи и сладостта от природата, те са така неповторимо вкусни. Бисквити Грани с 100% натурален произход на съставките. Последното нещо, което някой от нас иска да види, е как тлъста хлебарка се мотае в кухнята, катери се по кревачето на детето или претичва въглите на банята. Затова, въоръжени с силни препарати, повеждаме епична борба с вредителите. Борба дълга, изнервяща, често с краткотраен ефект и доста токсична. Подлуди ли ви всичко това? Представяме ви Риdex Plus, най-добрият дигитален уред за защита от вредители. Хлебарки, мишки, дори и плъхове си плюят на петите и напускат обезоръжени вашия дом. За да не се завърнат никога вече, Риdex Plus е хитра машинка, която се нуждае единствено от малко електричество. Включете Риdex Plus в контакта и моментално той ще защити вашия дом. Безопасен, напълно безвреден, безшумен, с дискретна неонова светлина, индикатори за работен режим, той ще бди над семейството ви до тогава, до когато имате нужда от него. Само за 36 лева плюс цената на доставка. Край на токсичните за вредителите, но и опасни за нас препарати. Край на изпаренията от напръсканите ъгли. Риdex Plus не използва опасни химикали, не отделя токсични вещества. Риdex Plus изгражда електромагнитна мрежа около дома ви и така издига невидим щит, който изкарва вредителите от гнездата им и спокойно може да им помахате за сбогом. Той прогонва, но не убива. Няма значение къде живеете. Дали в панелен блок, стара тухла, дори и в ново строителство. Опасността във вашия апартамент да плъзнат вредители винаги съществува. Риdex е сигурният и безопасен начин да спрем нашествието на вредители в уютния ни дом. Риdex Plus е безшумен и не дразни домашните любимци, безопасен с нисък разход на енергия, дискретен и ефективен. Правилният избор срещу вредители в нашия дом. Само за 36 лева плюс цената на доставката. Ангелският остров. Всеки делничен ден от 19 по Диема Фемили.
Дори да намерят щастието, Вече имам семейство, което обичам. понякога против волята си, трябва да направят жертва. Ти си моята жена, Топрак. Да потърсят истината, Аз си мислих, че наистина съм имал място в сърцето ти. за да не живеят с лъжи. Ето ти парцалките. Махай се! Какво правиш? Чистя буклуците от живота си. Нещо против? Сезони на любовта. Всяка делнична вечер в 10. Сега кажи и давай. Давай. Усмихни се. Ще отворя. Полиция, това е заповед за арест. Арестувам ви за убийството на Елизабет Гиза. Животът ти няма да е такъв. Но преди да започнеш, се запитай дали можеш да го направиш. Премиера за българския ефир. Следващите 3 дни. Тази неделя. От 20 часа. По Нова. Ангелският остров. Всеки делник от 19. По Диема Фемили.